Историята на трамвай 3. Линията е открита на 1 октомври 1928 от кръстовище Константин Величков Бирутска до кръстовище Мадрид Черковна. През 1929 г. линията от кръстовище Константин Величков Бирутска до обръщателното колело на гара Подуяне. На 19 септември 1936 г. е от кръстовище Константин Величков Бирутска до обръщателното колело на гара Подуяне. На 26 ноември 1949 г. линията от обръщателното колело на Дадле захарна фабрика до временно обръщателно колело в квартал Подуяне. На 8 декември 1952 г. линията от обръщателното колело на Надле захарна фабрика до обръщателното колело на гара Подуяне. На 30 юни 1989 г. линията от обръщателното колело на Надле захарна фабрика до паметник Васил Левски. През 1993 г. линията от обръщателното колело на Надле захарна фабрика до Младежки театър. През ноември 1999 г. линията от захарна фабрика до квартал Орландовци. През 2000 година е от обръщателното колело на Надле захарна фабрика до обръщателното колело на Съдебна палата. На 16 май 2002 линията от захарна фабрика до квартал Орландовци. На 1 май 2009 г. линията 1 май 2009 г. до 6 май 2009 г. линията от обръщателното колело на Надле захарна фабрика до обръщателното колело в квартал Лозенец Спартак. На 10 април 2010 до 29 май 2010 линията е временно затворена. Временно на 16 юли 2016 г. до 20 октомври 2016 линията от захарна фабрика до Централна гара.